През цялата година имате събития, които отбелязват 130 годишнината на Русенската регионална библиотека Любен Каравелов. Защо избрахте да започнете тъкмо с изложба, посветена на историята на библиотеката? Ами сега първо да си кажем, че на фона на човешкото развитие, човешката история, 130 години, може би много хора ще кажат, не са толкова много. Така или иначе пък за историята на България в един момент никак не са малко. Да не забравяме, че това е една от малкото библиотеки, която през 1888 година е създадена съвсем официално с решение на Общинския съвет тогава. И разбира се, историята не може да се промени, тя не може да се пренапише, затова може би решихме тази годишнина да я отбележим с изложбата, свързана с историята на библиотеката. А имат ли самочувствие хората, работещи в културните институции с толкова дълголетна история? Мисля, че имат достатъчно голямо самочувствие. Все пак библиотеката и хората, които работят в библиотека, в един момент са и доста консервативни. Те много ревностно пазят това, което се случва около тях като информация. Няма как да забравят, че са една от най-старите институции, една от най-старите организации. Това са все пак организации, които събират духовността на народа и на държавата. Така че според мен имат в това отношение достатъчно голямо самочувствие. Когато обърнете поглед назад към изминалите десетилетия, а също не и столетия вече, кои са най-големите успехи, които отчитате за тази 130 годишна история? Дали разбирате, че за 130 години това все пак не е малка библиотека, достатъчно голяма библиотека и има страшно много награди, като една от наградите е първа степен орден Кирил и Методий, първа степен Народна република България, два пъти е носител на голямата награда Русе. В съвсем нови времена, най-което така се сещам в момента от първи раз е 4 години подред най-четящия град сред децата и наградата се получава от нашата библиотека, тъй като тя е един от основните организатори на тази кампания. Изключително важно нещо, тук вече не е награда, но е нещо много важно, което ние успяваме да направим и да популяризираме по този начин не само библиотеката, не само Русе, а и цяла България. Това ни е международния конкурс за екслибрис, който вече е 14-та година. Екслибриси получаваме от всяка точка на света. Сега забелязвам, че сайта ни се използва от невероятни държави, може би и заради този международен конкурс. Награди от фондации и организации, свързани и с нашата професия, библиография, библиотекознание и от много други. Неусетно започнахме да си говорим и за настоящето, а зная, че имате и планове за бъдещето. Какво сте планирали за следващите 130 години в регионалната библиотека в Русе? За следващите 130 години да сме живи и здрави, защото ние ще живеем с орлите. Планирам една нова сграда, която ще бъде прилежаща към сегашната, която ще има и ново хранилище. Едно съвсем ново вече технологично развитие на библиотеката. От раз да отидем в края на 21 век. Много се надявам и си го пожелавам на нас и на русенци, на всички българи, които обичат хубавата книга и библиотеките. А кое е следващото събитие, свързано с тази 130 годишнина в Русе? Всички събития тази година ще бъдат под знака на тази 130 годишнина. Най-близкото е Андерсеновата ни нощ, която си отпразнуваме с децата. Следващото значимо за нас събитие в края на месец април 24 и 25 международната ни научна конференция, която тази година ще бъде по темата истини и лъжи за факти, новини и събития. Идеята там е да се интерпретира темата от много гледни точки, от гледна точка на философия, астрономия,
химия, медицина, производство, икономика, богословие, библиография, литература, изкуство и така нататък.